Това е новото ми голф четворка. Знаете, тук съм с митето и другото мите. Докъде ви кара, момчета? Дай късметището. Чакай, че не работи чераската. Работи, чакай, не трябва по-напред. Това волан за гледай. Чакай, дето снимам отвънка чак. За да пикам! Ще за да пикам! Остеги, бе. Аре, бе, карай, бе, леко, давай, да. Ей, то ми е усас. Само дразним колата ми да си видам. Карай, бе. Аре, бе, как ще да караш, бе? Аре, бе, леко, как ще да караш? Аз ще ме не е рот. Не се занимавам с питлювци. Аре, дай газ, бе. Дай се сложи в таковата. Не, бе. Не, чакай, тук е модерно даже. Давай, да карай. Валете за воланите, бе. Дай. Да не се набикам, че. Първа. Бе, мучо. Как ти с стопчета? Не спирам клипа, бе. Не го спирам. Бе, не къде ви карам са, бе! Бе, то снима при нас.